Здравейте! Сега ще играем на Clash of Clans. Това ще бъде последният клип за днес. Но и утре ще правя клипове спокойно. Но днес ще играем на Clash of Clans. И това е добре, защото аз съм много добър по Clash of Clans. Страхотен. Много добре играя, но понякога губя. Както всеки. Да видим дали сега имам късмет. Дано да имам. Това е доста силно. Намалете си звука. Айде де. Вече ги убихме. О, боже, това няма да го позволя. Не очаквам. Baby Dragon. Той най-много го мрази. Но той се махна. Няма го. Нищо няма да ни направите. Получиха си го. Да видим кой ще е печелившия. Приятелството. Видяхте ли? Имам късмет. Тони Ландстор матч. Добър. Але матч. Що ми иска матч? Ще го получи. Без мене ли почваш, бе? На къде без мене? Някой май без мене почва. Валкирия. Трябва нея. Валкирия не ми трябва. Anthrax. I'm Anchen. Go back. Това няма да го позволя. О, хора! Виждате ли? Сега ще загубя сигурно. Аз няма да го позволя. Всеки, който е играл с мен, знае, че аз никога не позволявам да загубя. Няма да го позволя. Знайте, че аз не се предавам. Толкова лесно!
Получи се! Тренинг камп. Наистина ли? От всякъде всеки длъжна да се опита да ме победи. Ще умре. Няма да стигнеш. Съжалявам, няма да стигнеш. Какво мъркаш? Омази го това нещо! Ото, тая с пушката. Сега ще плаща една цена. Поне нещо, че може да ги задържи. Пада. Нещо поне ще ги задържи. Ами да, нещо ще ги задържи. Видите! О май гад! Дарквич. Здрасти, Дарквич. Чао, Дарквич. Сега е време за вашата атака. Но това аз няма да го позволя. Това аз няма да го позволя за толкова бързо време. Някой да ме победи. Това аз не го позволя. Не. Вече. Донате. Не соял. Не благодаря. Да видим какво може да купуваме. Не много. Това нещо не ми харесва. Турнамент, искам я тая. Пека. Теб винаги съм те искала. Мама, няма да те взема. Толкова лес. Да опитаме с батъл.
Его. Няма! О, да, знаете. Абонирайте се на моя канал. Довиждане. Сега ще бъде сигурно.